И какво става, хора? Аз съм Валю БГ и днес ще играем зомбита срещу растения. Мини-игри. Има Quick Play, още не сме отключили, така че мини-геймс. Това само да отключа, което не ми хареса. Но за това имаме пъзели. Първо ще поиграем на това. Да видим дали ще се справим. Да, определено. И пуснахме един футболиста. Едно за него, да може да тиквате да убие едното, а другото да се продължи. И видим, ако изиграем още няколко мини-игри, ще изиграем и няколко на обикновения си стори мод. Така, това не е определена победа. Това беше тази игра. Сега да видим какво ще изиграем друго. Let's stand the continue. Правих тук една игра и сега почвам зомбите. Сутринта си я стеглих и сега направих една игра тук. Мисля, че това е мега подрезва, през която нищо не може да мине, защото е така. Никой не може да стигне до края. Да. Значи сега съм на втори флаг, ако мина това ще бъда на трети. И доста взеха да идват. Пачетата не трябва да ми гърмят, само това не трябва да става. Yes. Но изглежда единият пач ще гръмне. Това да се готвим да сложим стори. И да сложим стори. Имаме череши за накрая.
И след малко ще направим нова подрежба. Сега. О, не. Това беше лошо и те сега нямам за черешата. Така че ще трябва да се справим да с нея. Както повечето пъти до сега. Добре, този път хлебчетата ще ни влезат в полза. Не е много голяма, но все пак. И сега ще е много по-трудно, мисля. Затова ще направим и нова подрежба. Така. И сега What? Как ще дойдат зомбитата, бе? What? Аз не знам натиснал към старта с лав. Не, рестарт лева. Не, това е в началото. Фак. И като наредим всичко, ще ни останат още 150 точно за едни черешки. За Final Wave, защото съм сигурен, че няма да се правим. И слагам още едно тук. Да. Слагам още едно тук. Слагам още едно тук. И това е нашата подрежба. Общо 1000 само за тези бодливите неща. Така. Да, ще се справим със сигурност, но ще ни трябва черешите, разбира се. Не, това е лошо. Лошо. Ще използваме и чукчето. Няма как. Първо да сложим та череша. И да опуха повечето.
Все пак да вземем чукчето. Готово. О, вече става доста трудно. Да, вече има и футболист. Видях му ръката. Какво ли да сложим? Ето е ръката на футболист, точно в ъгълчето. Мисля да слагам пай. Упс, не. Това няма да е много ефективен план, мисля, но... Да започваме. Ето види и футболист, разбира се. Сега той ще гръмне в моя пай. Да, гръми в мир. Добре, те наистина превземат света през зомбита. Златна монетка. Пари. Пари, пари. О, зомбите са твърде много. Да, измеряха като не знам като какво. Като круши под дърво. Не, това не е израза, който търся. Като кучета под котка. Не. Като хлебче пред футболист. Да. Тоест картофче. Добре, той е футболист, що не умира е. Умира е футболистът. Да, този път няма да се справи. За което съм убеден. Да. Футболиста атакува на другите, бе. Футболиста, бе. Добре, че имаме хлебчета, т.е. картофи. Винаги се бъркам. Добре, вече имаме и чук, който ще ни помогне за Final Wave. Който ще е сега. Very go fast. Very go fast. Свалете ги. Свалете ги долу. Долу, долу, долу. Долу, долу, долу. Никой да не минава. Не. Зомбитата идват. Зомбитата идват. Не. Final wave. Final wave. Final wave. Добре, имаме за череша. Паду. Хоуи. Easy win, easy life. Това беше поредна победа. Купа. И диаманче. Който държи рядом. Мани. Добре. Last 10 day. На това имам купа избрикан, но не сме играли на него. Няма да гледам клип. О, не. Да видим дали ще направим нещо тук. И това е още една победа на този мод. Така че. Чуйте какво правя.
това правя. Бум! И умира. Да. Парипи. Так. Quick play, не знам какво е. И още не съм го играл. Това колко пари? 50 000. Бе. Но ще играя на зомботани. Много съм слаб на тази игра зомботани. Но въпреки това ще играя. Това е. Този път ще дам на пауза. Пак сме тук. Вече знаем къде ще е първото зомби. Горе. Много на спирката. Така. Ето го и първото зомби веднага почва да стреля. Това е много гадно. Така, нареждам това. Тук, след това... Защото първо, той има повече хитпоинтс от растението, тъй че това не е честно. Да, и нашето умира преди него, разбира се. Защото растенията имат малко хитпоинтс. Да. Сега ще умре. Не, всъщност оцеля, което е невероятно. Къде ще стреляш още? Къде ще стреляш още? На топле. Фаст. Very go fast. Я. Защитите мои малко цвете. И мини цветенце. Така. Този мод е нужен. Да. Все едно аз да се бия със себе си. И две от тях умряха в най-неподходящото моменто. Не, fuck you. Умирай вече чадията. Не могат ли да го стрелят това, бе? Пая. Мисля да. Нищо. Сега пак ще изникне. Всичко ще се оправи. Ботлей. Но няма никой. Така че. Пак губим. Както винаги. О, не. Поне да е файнал и да можем да ударим фронта. Но няма да стане той. Слагай хлебче тук. Слагай хлебче там. Ти си голям. Слагай хлебче тук. Слагай хлебче там. Ти си голям. Слагай хлебче тук. Слагай хлебче там. Ти си голям. Ступси. Много видна песен. Караоке стил.
Добре, това е много странно, защото изде си с ръцете и плюе из устата. Вероятно. Аномалия. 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 И сега ще имаме ли достатъчно слънца за нашата череша? О, ето първото стръгнато зомби в нашия окромби. Ето идват и хлебчетата, както виждате. Да, хлебчетата имат много хитпоинтсън. И не мисля да чакаме толкова хиляди години, за да убием това хубини. Още едно хлебче. В най-неподходящия момент. Точно там, където ни трябва. Е много труден мод. Много труден мод. Много труден мод, да. Да, за това. Сега, когато се махне първата косачка, ще я лефнем, защото ние иначе нямаме шанс. Добре. Всеки лейни има, точно там, където няма. Да, това беше невероятна игра. Back to game, само да видим как ще умрем. Мида. Пикачу. Още, смазах ли го? Не. Как там няма зомби, бе? Baby. Сега ще ударим с лопата по гърба. Удари. И ти ли скажи? Избих ми и всички ще умрат като кучета. Всички ще умрат като кучета, ще измрат. Мръдни ти, защото главата ще те боли. 300. Така. Видим, че стане нещо хубаво. О, yes. Не знам защо казвам yes, но е супер. Yes. И така ще завърши нашия епизод на Книжов клан. Ще заслужаваш това изчадие на мен. Къде го сложих? Спуснах си телефона. О, каквото е. Леон Моя. Не знам какво е това. Ще изгледаме клипа. Ако мислите, че правя реклама, тогава не гледате този клип. Прескочете 29 секунди по-късно. Бяхте предупредени, така че ако мислите, че правя някакви реклами, не се сърдете, ви предупредих ви. Добре.
Зле, добре. Т. Тошо. Тишо. Вандал. What? Так кусачка веднага тръгнала е. Защо ми го причини кусачки толкова не бяха лоши? Не трябваше да го слагам там, защото иначе няма как да си направя плана така. Ще да сложа един пай, за да бъде като май. Косачка. Идват косачки, което е супер. Добре, значи където има някакъв по-такъв лейн, идват косачки. Което е мега яко. Сега косачката тръгва, тя тръгва. Не тръгвай, косачки, няма нужда. Все още. Сега ще трябва да тръгнеш. О, не. Но. Добре, това много яко е. Супер. Добре, че го изгледах това видео. Тръгвай, моя косачки, мина. Моя косачки. Моя сучачки. Добре, бързо трябва да събера слънца. Слънца ми трябва бързо. Едно има вече. Да, моя арми трябва. Разбира се, че ми трябва и ще се върна, когато свърши клипчето. И точка за достъп ще включим. И пауза. И се върнахме тук. Съществува нещо. Там имаше косачка, Давай по-бързо поне. Още. Върните назад. Не. Сега ще изпрещи. Да. Чухте го накрая. Зомби се идиот. Няма да трайнуваме гейм. Шопето. Шопе? 100 000, какво това? Yes. Back, no. Мисля да взема 6 чука още. През солдат. Вече. Акт на фризи. Учу. Това. Зомби геймпак. Това. Зомби аквариум. Това. Слот машин. Това. Walnut bowling. О, да, това е боулинга. Invisible. И пенголонят. И това ще бъде от този епизод. Хора, абонирайте се, дайте положителен лайк за клипа и това ще бъде от този клип. И пак казвам, абонирайте се, харесайте и чао!